Анализа сочи, че за обучение и заетост специално на младите хора към момента в териториалния обхват на област Разград са подадени три заявки от реалния сектор и една от институциите на местното самоуправление за разкриване на пет работни места за хора с трайни увреждания до 29 години. Търсенето е предимно в сферата на услугите. По данни на Агенцията по заедостта има регистрирани 12 такива лица в Разградска област. Към момента по другата схема за обучение за заетост за хора с увреждане над 29 години са подадени 45 заявки от работодатели от реалния сектор и 12 от институциите на местното самоуправление за разкриване на 385 работни места. На територията на областта има регистрирани 392 лица. Които отговарят на условията по схемата за заетост. Заявки за наймане на хора с увреждания могат да се подават до 14 декември.